Здравейте, аз съм Ивелина Кунчева, вие сте със светските новини от деня. Академията за мода отличи най-изявените дизайнери и модни творци, като присъди авторитетната награда за мода у нас «Златна игла». Тази годишното издание е специално, тъй като конкурсът чества своя 25-ти юбилей. Първата дама на България, Десислава Радева, бе специален гост на церемонията по връчването на наградите за мода «Златна игла». Тя бе облечена в елегантна синя рокля, с която бе на срещата с кралица Елизабет. Туалетът е дело на Невена Николова, която взе наградата за дизайнер на годината. Признанието е много топло, много е мило и много е важно за мен, защото е, как да кажа, официалния израз на нещо, което аз винаги съм чувствала и не се чувствам неоценена в България в никакъв случай. Не напразно никога не крия нито националността си, нито смятам, че националността бележи човека, но аз се чувствам българка и навсякъде по света се държа като такава. В категорията най-добър млад модельер бе отличена Радослава Лазарова. За мен това признание е изключително голяма чест. За мен това е истинско признание за моя труд, за моето творчество, за моят ентусиазъм, за всичко, което съм постигнала до момента и се радвам, че съм оценена както като творец, така и като харесван дизайнер в България. Призът за най-ефектна сватбена колекция отиде при модния дизайнер Поля Кинова. Признание за труда през годините, също така вдъхновение и висока оценка от Академията за мода и господин Любомир Стойков. За най-успешна модна къща бе отличена Десизо Мони. Златната игла е единствената традиционна награда, която е за модата в България, 25 години, което е едно голямо признание. За да го получиш, се чувстваш специално. Аз споменах в речта ми, че когато има семейство и традиция, всичко има успех. В категорията модна иновация при заграбна Аксел Харди. За мен това е огромно признание, защото аз от много време обичам да експериментирам, да откривам по свой начин да правя нещата. И това, че Академията за мода ме е забелязала, въпреки че аз не живея в София и че се е впечатлила от това, което правя, до някъде ме успокои, че не съм толкова луда. Статуетката за гримьор на 2019 година отиде при Джулия Ангелова. Това е третата поред награда за мен и мисля, че тя е най-важната, защото първата получих преди 15 години, втората преди 11. Радваме и за мен значи много. Тя ми е третото бебенце. Кралят на баладата Майкъл Болтън се завръща в България с голям концерт в зала 1 на НДК. Спектакълът ще разтопи сърцата на родните му почитатели на 18 юли. Американецът пристига по покана на Националния дворец на културата като заявка на институцията да се намеси по-сериозно в промоутерския бизнес. През годините имах удоволствието да работя с много от музикалните си герои и да прескачам през толкова много музикални стилове. За да отбележа 50-та си годишнина на сцена, събрах в албум песните, които наистина са отваряли нови глави в професионалното ми развитие. Реализирах и мечтата си да ги запиша с симфоничен оркестър, коментира по повод новия си албум «Булотин», както е истинската фамилия на американския музикант от еврейски произход. Благодарение на юбилея на Майкъл Болтън, българските фенове, които трябваше да чакат точно 10 години, за да го видят отново на живо, най-вероятно ще чуят в зала 1 на НДК емблематичните балади «When a man loves a woman», «To love somebody» и «Georgia in my mind». Днес рожден ден празнува британският актьор Майкъл Кейн. Носителят на награда Оскар навършва 86 години. Морис Микълайт е роден на 14 март 1933 година в източен Лондон в семейството на Морис Джозеф и Елен Франсис Мери.
Баща му е портиер на рибен пазар, а майка му готвачка и домашна прислужница. Майкъл завършва училище на 16 години и започва работа във филмовата компания Peak Films. В началото на 50-те години постъпва в армията, като служи в Германия и участва в Корейската война. След като се уволнява, работи известно време във фабрика за производство на масло, преди да започне работа като помощник-менеджер в регионалния театър в Западен Съсекс. Сър Майкъл Кейн се е снимал в над 167 филма. Познат е с ролите си в продукциите «Гамбит», «Италианска афера», «Батман в началото», «Черният рицар», «Генезис» и «Зрител на измама». Кейн е носител на награда «Сателит», «Златен глобус» и «Бафта», номиниран е 3 пъти за награда «Еми». Сред многобройните му отличия са и 2 награди «Оскар» за най-добър актьор в поддържаща роля за Хана и нейните сестри и правилата на дома. Той е командор на Британската империя от 1992 година и рицар-бакалавър от 2000 година заради приноса му към драматургията. Днес легендата на британското кино навършва 86 години. Честит рожден ден, Майкъл Кейн! Такива бяха светските новини от деня. Останете с програмата на Канал 3.